подход или опит за директен подход от Локомотив София, само че Алан Диас не успя да комбинира с Калян Кръстев, което веднага дава възможност на Матеос да отбележи феноменален гол. 3-1 за Локомотив Пловдив. За пореден път секунди, които са необходими на Локомотив София да загуби топката, да предаде притежанието и Георги Минчев много добре се пребори за нея. След това остави за Матеос да силва. Никой не се реши да